Снимаме вече. Хайде бандата, добър ден! Тука бате Виво, стига той да снима, малко аз да го поснимам него. Че е малко по-отдалече, че е под... А, така. Тука нещо се е разремонтирал бате Виво. Да му видим акумулаторите. И вземи я зачисти тази камера малко. Това няма да го качваш никъде после, чуй. Ето го бате Виво. Ще го качи, бе, нека да видят, че мога и да бачкам. Може, бате Иво е стабиляга. Само да не ти го кажете обаче. Що? Що такъв е лафа? И сега какво снимам? Виж какъв е хубавец. А така мога ли да снимам или няма да не става? После на клипа, че е, защото много неудобно. Абе, става. Става. Ех, и обощето. Убавец. Появника. Е, трием го стига, толкова съм го снимал това. Какво да снимам? Чай, че май нещо неща да запали появник. Че да ти пусне малко музичка. А те не дават да с музика и да са авторски права? Да, нещо има. Има, няма... Майде нещо работи, аз да те нахвалим, че ти много работиш, улеваеш. Секюрите. Та е много готина песничка. Та го трием. Чай само как да го спреме, от тук ли беше?